искаш да спре? Искаш ли по-леко? Лиза. Джебра джубра. Пръца пръца. Шумуш. Друн друн тъпляс. Друн друн тъпляс. Ето го майстора тук, капел майстор. Йо габа габа. Дай бос. Дай бос. Тук може да не се държиш ли, защото не можеш да паднеш. На другите люлки трябва да се държиш, на тая може и да не се държиш. Пусни си ръцете. Пусни ръцете тук. Тук може. Айде ти да пусни ръцете. Може и да не натягаме много делки. Да, сега може да се люлееш и без да се държиш. Ама по-добре си се дръж, правилно. Айде. Ръца пръца. Ръца пръца. Искаш ябълка? Да, ама аз си изядох вече цялата. Ама Лиза, ако искаш ябълка, трябва да спреш. Не. Искаш ли да спреш? Не. Чак. Ето и ябълка. Ето да ябълка. Не, това и да. Не. Ам. Дръж ръка. Ръка. Ръката вече е мръсна, дай направо. Остане, че твоята не е. Сега го изпали. Вече. Лиза, искаш ли много високо? Хайде, Лиз. Dee, watch out, this is going big. Давай. Какво да Лиза? Какво да Лиза? Що даде оная ябълка, която падна долу? Дай не беше долу. Айде, Айде отвори устата. Айде. Давай. Много е голяма.